Съвети за безопасно шофиране на хора, страдащи от шизофрения. В съвременния свят придвижването с автомобил е не само удобство, но и необходимост. Шофирането обаче може да бъде предизвикателство за хора с психични проблеми, като шизофренията. Заболяването не ограничава любителите шофьори да придобият правоспособност за управление на лек автомобил, ако състоянието им го позволява. Това се преценява от експертна лекарска комисия. Според психиатри, адекватното лечение е възможно да осигури на пациента дълги периоди на ремисия. За да се намалят рисковете по време на шофиране, е важно да се провеждат редовни медицински прегледи и проследяване на симптомите. Пациентът трябва да е запознат с действието на медикаментите, които приема, и с влиянието им върху способността за шофиране. Ако човек се чувства отпаднал в резултат на медикаментозната терапия, не се препоръчва шофиране. При необходимост, лекарят може да замени лекарствата с други с по-висока ефективност и по-слабо изразени странични ефекти. Добре е да се помисли за алтернативен начин на придвижване. След дълъг период без шофиране е по-разумно да не се предприемат дълги пътувания, а да се правят кратки обиколки с придружител. Препоръчва се да не се шофира през тъмната част от денонощието и да се избягват оживените пътни артерии. Ролята на обкръжението на човек с шизофрения е изключително важна за проследяване и контролиране на заболяването му. Тя е от ключово значение за неговата безопасност, включително и по отношение на шофирането. Научете повече на farmar.bg.